По-много. So he's very happy and he's had an operation on his mouth. От тата вече ти оправя, не му такава кнепната от тата. Няма той вече като моята има, като другите. Мога да говоря от оправя от тата. Гледай вече добре, доволен. Didi's new friends are very important to her, but one of them is leaving soon as her 3 years here are coming to an end. Диди, ще ти липсвам ли? Да. Нали сега си тръгвам след 1 месец. Ти си ми като сестричка. Диди, ще има ли кубети? А мама взимаше ли те? Мама. Тя от Могирим не ме е взимала. А тя има майка, нали? Може и да нямаш родители. Аз съм по домове години. От малка. Майка ми почина. Сега искаш и при мама? При мама. Сега искам. И сега искам. Сега. Но тя не чува пак. Не знам дали знае. Кога я вижда последно? Тя от 30 ноември до 2005 година. Да. Диди, я да те видя. Как прецимам, много ме е меко косата. Бухна. Така много се харесва. Диди, преди да си отидеш, ще се снимаме. Да. И ще ти дам снимки да ме имаш и аз теб. И ще идвам да те виждам. Да. През свободното си време. Няма да те забравя. А ти ще ме забравиш? Няма те забравя, и аз те помня. Like Didi, Vaski's mother also abandoned her to a life in institutes. И кой ще ти е сега, Васки? Да, супа. Домати. Да, и столю. И какво? Столю полу. Ладно, ладно. Хубаво ли? Хубаво ли, ма? Кала. Хубаво ли? Айде, Васки. Вечера пак, нали? Recently, Vaski's mother went to the local government and asked if her daughter could be moved closer to where she lived so she could visit her. Иска да се качи на Дръси колата. играчката. Оти се качим на колата. Да, и ще спим сега. Сега ще спим. И на колата утре, лело. Утре. Иди и аз. Да. Later this year, Vaski will be moving into a smaller group home, and the hope is her mother will visit. Това е, което ми се случва, е голямо събитие за мен, но го се вълнувам всички да общувам с учениците и приятели. Доволна съм, че живея и уча в Цъцъпа, са и княз Борис I, мои близки. Искам ли ми се по-скоро да дойде лятото и да отиде на море. Milan, thank you for my Pinocchio. I shall take it with me Ще си я взема с мен. because we have to go now. Ние ще си тръгваме сега. Ще си ходим. Oh, Milan. Ще плачеш. За кой най-много ще плачеш? За Кейт най-много ще плачеш.
Ще ги изпратим ли? Айде, пони за ръчичка, кей до вратата да я изпратиш. Okay, we'll go to the car. You come to the car with us. Milan and Misho will live in this small group home for the rest of their lives. Милене, тя няма да ходи в Могилино. Тя си отива при семейството. Кажи, довиждане на Кейт. Дай една целувка. Не, тя няма да ходи в Могилино. Няма да ходи в Могилино. Не. Няма да ходи в Могилино. Друга дучка. Няма да ходи. Айде. Like Didi, Vasky, Milan and Misho, 48 of Mogilino's 73 inmates have now been moved to better homes. 25 children are still in Mogilino, but the care they receive has greatly improved. But there are still enormous challenges ahead for the Bulgarian government. Many more smaller family-style homes need to be created for the 8,000 children still remaining in large institutes across the country. Bulgaria is one of the newest and poorest members of the European family, and the time has come for a united European rescue of these condemned children. They surely must not be abandoned again.